32 нелегални мигранти, плюс един водач на превозното средство са задържани с нощи. Преди да мина в конкретика към случая, искам да направя малко пояснения, които ще трябва така или иначе, тъй като през лятото ще имаме и други такива случаи, за които да си говорим в този район. Граничната зона на България е 30 км ивица от границата, но не само от българо-турската, а също така и от морската. Тоест, всички трябва да знаят, че 30 км от брега навътре, това е гранична зона. В тази зона ние оперираме и тук именно всеки, който е успял по някакъв начин да премине границата, ние трябва да го задържим така, че да е безопасно за хората и без да допускаме навлизането по възможност в курортите, в големите градове. Поради тази причина, ако сега и се връщате обратно, ще видите, че почти всеки един от курортите буквално е запушен от наш екип. През изминалата седмица тренирахме много интензивно. Случаи на неподчинение, случаи на спиране за проверка именно на такива превозни средства, както е с нощи. И често ни се налага да ги тренираме всъщност в реални условия на работа. Подобен случай с 34 лица имахме миналата седмица на Царево. С нощи информацията явно така тръгна от лошото здравословно състояние. Действително, 5 от тях в много тежка дехидратация. Колегите буквално са ги спасили, действали са адекватно с вода. Веднага благодарим и на медицинските екипи, които са отзовали. Тези 5 лица бяха настанени в болница, 3 от тях са им правени процедури, но вечерта вече бяха изписани и съответно се намират в ареста на Гранично полицейско управление Бургас, тъй като макар и жертви на каналджийство, от друга страна те са свършили престъпление, преминавайки нелегално държавната граница на България и това ние не го толерираме. Те ще минат процедурата съгласно новите правила на пакта за миграция. В момента на скрининг процедура, извършват им се всички проверки, които сме задължени да им извършим. Спрямо водача е образувано бързо производство. Искам да кажа, че водача се различава от обикновените хора, които превозват, които са наети да превозват нелегални мигранти. Обикновено те са с нисък социален статус, закъсали за пари. Този човек е на 59 години, български граждани, без криминални регистрации, с 2 висши образования. Най-вероятно по финансови причини е допуснал да го вербуват за извършването на тази престъпна дейност. Но аз тук искам да отправя едно послание към всички като него, които биват офертирани от каналджийски групи да извършат превоз на мигранти. Не го правете, ще ви заловим. Над 1000 подобни лица са заловени в последните 2 години. Рано или късно, ако не първия, то втория път. Тоест, аз това го обещавам, че не може да извършите тази дейност без да бъдете заловени от нас. Къде са натоварени тези мигранти? Колко време са прекарали в гората? Да, имаме яснота по отношение на действията на тази каналджийска група. Ще ми позволите в момента да не ги разказвам. Аз пък ви обещавам, че ние ще ги разкрием и когато ги разкрием, ще го оповестим, както беше и миналата година след случая в Лозенец. Направо ли опит да избягаш? Не. Колегите тук са действали достатъчно респектиращо, тактически правилно, така че той да спре. Неподчинения допускам, че ще има за нас, освен че туристическия сезон започва и нашия най-натоварен сезон. Очаквам подобни случаи, но ние сме подготвени. За нас опазването на границата е мисия. Ние имаме нужда от помощта на цялото общество, от помощта на медиите, от получаване на информация и действаме адекватно. Стараем се да ги спираме извън населените места, както стана и с нощи. Бихте ли ни казали от кой град е каналджията и след известно Последно е работил в Бургас. Повече не искам да говоря. Вижте, ние отчитаме огромен спад на нелегалната миграция. Аз се спомням преди 3 години, случаи като с нощния бяха по няколко пъти на ден на 10 различни места в страната. Около София, около Пловдив, по магистрали, около Румъния, около Сърбия. В момента
натиска го държим в изключително ниски нива. Огромния брой нелегални мигранти ние ги спираме и ги блокираме на оградата на българо-турската граница и те не могат да преминат. Но винаги ще има такива, които при многобройните опити все пак някак са успяли да прескочат и отново казвам, тях се стараем да ги заловим някъде в граничната зона, която минава точно тук. Докъде е трябвало да стигне? Поток на нелегалната миграция традиционно идва от Турция. Имаме няколко случая, които аз оповестях последните месеци след влизането на България в Шенген. Няколко организирани престъпни групи и техните лидери се опитваха и опитват да структурират канали за нелегална миграция през Гърция. Всъщност канала, който разбихме и който беше съпричастен към миналогодишната група с микробуса в Лозенец, който се забива в площада, всъщност ние ги заловихме и започнахме нашата операция по задържането по адреси на лидерите, именно след като установихме тяхно преминаване от Гърция към България. Къде е трябвало да завърши курса с нощи на този микробус? За къде? Имаме информация по действията на цялата група, но не желая да ги разкривам на този етап. Можете ли да потвърдите информацията, че в продължение на дни те са били в гориста местност, тук край Бургас и след това са били натоварени в буса? Не точно в Бургас, да кажем в източна Странджа са прекарали между 3 и 4 денонощия. Това е и по техни данни и по наши. Точният период се уточнява, но за нуждите на запазване на тайната на нашата оперативна работа и разследване ще го оповестя няколко месеца по-натам. Конкретните мигранти ще бъдат ли настанени в център за бежанци? Сега да гледаме, че се отваря скърно след това. Да, съгласно новите правила на Пакта за миграция, те минават скрининг процедура, след което ще бъдат настанени в дом за нелегални мигранти. Може да ни кажете, представляват тези нови правила? Всъщност България в голяма степен работеше и до момента по тези правила. За доста голяма част от другите държави те трябва да започнат да работят по тях. При нас измененията, т.е. ние ги спазвахме в голямата степен и преди това, но извършваме много повече полицейски проверки. Самата процедура след задържането се нарича скрининг. Те се настаняват, имаме право да ги настаним за повече време в тези скрининг центрове, до 7 денонощия на входната граница от към Турция, на изходната от към Сърбия. Дирекция миграция и Държавна агенция за бежанците също ще имат скрининг центрове. Така че най-общо е това. Към момента и ще да видим как ще действат другата част от процедурите по отношение на европейската солидарност, за която ние настояваме, тъй като сме най-потърпевшата държава от сухоземната мигрантска вълна. Другите държави на първа линия имат основно проблем по морските си граници, докато най-натоварената сухоземна граница на Европа е българо-турската. Благодарим ви много.